трябва много да внимавам с ножовете, защото имам навика да правя някои поразии с него при отварянето на дадени неща. Я да видим какво са ни приготвили от Ori Life линията Skyline превръзки. Тези са regular pads, overnight, extra long, panty liners. Мисля, че са 5 кутии, 5 еднакви кутии. Така. Да видим. О, вау! Такава материя нито съм виждала като цвят, нито докосвала. Това наистина е доста специално. Следващата кутия разопаковаме. Не, мисля, че така го разопаковам. Тези бяха overnight pads. Същите като предишните, но по-дълъг вариант. Доколкото разбрах от различни хора, използват ги като стелки за обувки. Това е за доста голям крак, ако така се използва. Естествено, може винаги да се използва при рани, да си имате една такава в аптечката, да речем в автомобила, когато, ако не дай си Боже, е стана някаква травма, рана
и сте на път някъде, е хубаво да си имате подобни превръзки, които да облегчават различни състояния и да спират кръвотечение, ако има такова. Карам тези две кутии. Те са доста. Така, всъщност тук пише, че са 3 кутии Regular Pads, една Overnight, една Extra Long и една Panty Liners. Така, ние сме отворили Regular Overnight. Сега следва Extra Long. Тези са Extra Long. Доста големи. Не знам това какъв размер е. Около 30 сантиметра според мене. Така. Panty Liners. Това са ми любимите. От тези мога и 10 кутии да искам. Обаче няма как. Какъв е комплекта, че е само една кутия във всяка една от тези големите. Тоест общо 5 такива кутии си имам. 5 по 30, 150. 150 от тези ежедневните маничките. Това са ми любими на мен. Събират се във всяко портмоне и гледам, могат да речем за по-нежни места, евентуално при ако нещо се случи, да речем да бъдат ето по този начин овити, за да се възползваме от техните функции вградени. Аз съм писала публикация за тях. Има много неща. Обаче в момента съм изморена, мисля за други неща и не се сещам. Но ето така, лекичко се залепват. Много хубаво. Много ми харесва. Естествено, това се водят ежедневни превръзки. Естествено, като вид с всичките са дамски превръзки, но определено за обезболяване на различни места. Това е късичко за там. Това за китката става. Но да речем, ето това може да стане за лакти. Да, на мен ще ми стане за лактя. Долу. И за някакво друго място, което евентуално имам нужда от това. Аз имам в момента един белек, ето този. Това е от изгаряне с вряла вода. Така че спокойно бих мазала, тъй като все си търся нещо, което да ми предпазва, не се, тъй като мажа с мой мехлем срещу белези и изгаряния. И ми трябва нещо подобно, което да използвам понякога. Мисля, че би ускорило процеса на
възстановяване. И така. Ще ви препратя линк или ще напиша в описанието повече за Skyline, превръзките на Ololife. Имат затоплящи функции, болкоуспокояващи функции, противобактериални. Така че много хубаво нещо представляват. Също така аз най-вероятно ще подарявам, ако някой иска някой конкретен вид да пробва, когато дойде на гости при мене да пробва уред. Така че със сигурност ще раздавам, защото все пак аз съм и спонсор на хора, които биха искали да дистрибутират. Така че с най-голямо удоволствие ще раздавам, за да имате и да показвате и на вашите клиенти, които биха се интересували от тях. На моя екип определено. С удоволствие бих подарила. Така че ето го.